Знам, че много ви разбират главите и всички сте супер шпакловчици, обаче сега ще ви кажа 3 неща, които никога не сте чували. Първо, не всяка стена става за шпакловане. Ако основата е влажна или криво измазана, шпакловката ще изглежда като палачинка. Добре в началото и после ще се спихне. Трябва подготовка, грунт и изключително търпение. Без всичко това нищо няма да стане гладко. Второ, шпакловката не е просто инструмент, тя е темперамент. Един и същ материал при един става огледало, при друг лунен пейзаж. И трето, последният слой е като гримна мацка. Ако го сложиш набързо, ще подчертаеш всичко, което си искал да скриеш. Затова професионалистите не бързат. Те моделират. И помнете, гладката стена не е магия, а майсторлък. Ние в TSR не просто шпаклуваме, а изравняваме очакванията.